Бесен съм, защото ми изкопираха продукта. И тук не говоря за това, че някой просто е решил да продава същите неща, които аз продавам в LightMe. Тук говорим за много гадно копиране. Ще ви покажа след малко, обаче, понеже обещах да съм абсолютно честен и да показвам реални неща в този канал, затова прави това видео. Въобще не ми се иска да съм негативен, въобще не ми се иска дори да коментирам подобни неща, обаче случи се. И буквално в първото видео говоря за това в този канал, че не искам да споделям другите бизнеси, не искам да говоря толкова за тях, защото там имам бизнес партньори и така нататък и така нататък. И въобще не знам дали ще са съгласни да показвам тези неща, защото има вероятност някой да му дойде идеята и да изкопира някой от нашите бизнеси. Случи се буквално няколко дни, седмица-две, след като качих подобно видео в YouTube и сега ще ви покажа за какво точно говоря. Разглеждам сега с реклами в Facebook, да видя нещо ново интересно и какво да видя. Сайтът Spark Smile продава V34 коректор. Да бе, ама тази снимка много ми прилича на тази снимка. И решавам да разгледам, окей, добре, я да видя следващата снимка. Това ми е много познато. Я да видя. Отваряме LightMe. Бам, същата снимка. Буквално отишъл и казал на AI, направи ми същата снимка и ми замени продукта. Едно към едно. И надписа горе. И си казвам, добре, сигурно е случайност, най-вероятно само това е изкопирал. Обаче, какво да видя? Следващата снимка. Това много ми прилича на тази снимка. И то много ми прилича. И си казвам, окей, до тук, добре. Изкопирал е V34, поне в различна опаковка. Издразних се на снимките, няма ви лъжа, все пак аз съм отделил някакво време да ги направя и така нататък. И просто някой отиде да ги изкопира, не е окей, особено за същата държава. Сега, ако беше в друга държава, все тая. И викам, чакай да видя какви други продукти продава този сайт. И хайде да видиме заедно. Отиваме на продукти, явиме ПАП плюс избелваща пудра. Вау! Яка снимка! Я видим какво става при моята избелваща пудра. Баси! Тома е същото с сменен фон. Добре, окей. Я видим другите снимки преди-след. Сега, това не съм го проверял, обаче ако използва същото преди-след като мене, ще е фрапантно. Добре, поне тук е различно. Използвала е някакво друго. Я видим другата снимка. Откри сияйната усмивка с грижа без пероксид. Време е да опиташ, ползи, едно друго. Защо? Може да ги използваш, да измислиш някакви твои неща около тях, ама по-лесно е копи-пейст. И така, това, което исках да ви кажа, всъщност целта на това видео е за тези от вас, които са ме чували да копирам, да казвам, че е хубаво да копирате чужди брандове, да видите нещо, което вече се продава на друг пазар и да го вкарате в България. Това е една страхотна възможност. Обаче, сигурният начин да се провалите е да се опитате да изкопирате нещо, което вече е наложено на пазара, на който искате да продавате. Независимо дали става дума за България или да изкопирате нещо в Румъния, да го направите едно към едно и да искате да го продавате в Румъния. Не работи така. Много ще ви е трудно. Ще ви е трудно в случая на този човек, момиче без значение, да ме аутспендне с бюджета, да пуска толкова реклами, колкото пускам аз, да има по-висок бюджет от моя, да измисли нещо по-добро. Защото
просто като копира едно към едно, много трудно ще се случат нещата. Винаги ще е една-две крачки зад мен. И сега, да, най-вероятно получава някакви продажби, 2-3 поръчки на ден. Но не е това целта. Целта е всъщност да намерите нещо, което да продавате и да може да го скелнете. Вие да сте първите в България. Да вземете трафика, да видите защо дадено нещо се продава в друга държава, да помислите какви са клиентите, да намерите решение за тях, да го вкарате в България, да смените някаква съставка от продуктите. Това е начинът да се копира, а не просто като отидете, изберете си някой сайт в България и решите да го изкопирате едно към едно. И тук не говорим дори за продуктите. Има други сайтове, които продават подобни продукти, но те използват различен маркетинг, не използват моите снимки, използват си тяхни, правят си фотосесии, правят си снимки с AI. И това е напълно окей. Няма защо да се разсърда, че някой е решил да продава V34. То да се разсърда не е правилната дума, ама няма защо да се чувствам кофти. Защото аз продавам V34, HiSmile продава V34, Snow продава V34. Има много брандове. Почти всяка държава има по един такъв бранд, който продава подобни продукти. Но да отидеш и да вземеш едно към едно креативите на някой, който вече продава в твоята държава, не е окей. Спокойно можеш да вземеш такива креативи от чужбина. Аз даже го показвам в AI курса. Част от тези снимки са направени благодарение на това, че съм се инспирирал от други продукти, от други бизнеси, но в чужбина. И дори част от снимките, които ви показах, са доста наподобяват на реклами от други продукти, на снимки от други продукти, но в друга държава и от друга ниша. Дори не съм използвал от същата ниша. Просто съм взел, инспирирал съм се и съм решил да ги направя. За да завършим видеото, гледайте, копирайте, инспирирайте се, гледайте чужди брандове в чужбина, но не копирайте неща, които вече ги има в България. Това е сигурен начин, че ще се провалите. Ако вече някой скела, ще ви е много трудно да го аутскелнете. Така че, да, има много неща, има много продукти, има много брандове, които могат да се вкарат в България, буквално сядайки и ползвайки системата, която има в нашия Discord, в който, между другото, може да влезете, да се присъедините. В безплатния курс ще научите как търсим продукти и така нататък. Може да намерите уникални възможности да правите бизнес в България. Знам, че е по-лесно да хванете нещо, което... Тоест, по-лесно е във вашата глава да хванете нещо, което вече е наложено на пазара, особено когато някой дори ви е показал, че прави милионни обороти с това, но не тръгвайте към това. Разберете бизнеса, разберете защо продуктите се продават добре в други държави, разберете как точно да ги маркетирате и вие в България, променете нещо и създайте нещо устойчиво, защото утре, когато дойде някой и се опита да ви изкопира, той винаги ще е 2-3 крачки зад вас. Винаги ще го водите и винаги ще бъдете първия и пазара винаги ще запомни първият, който е започнал да продава такива продукти. Така че, това е от това видео. Надявам се да не е много песимистично настроено. Надявам се да ви е било полезно. Надявам се и да виждам в рекламите си все повече готини, нови брандове, иновативни, инспирирани от неща, които сте намерили в чужбина, но не едно към едно копия от неща, които се продават в България. Гарантирам ви, ще ви бъде по-лесно и ще успеете да направите доста по-впечатляващи резултати. Абонирайте се за канала, надявам се ви е харесало. Влезте в Дискорда, където ще се срещнете с стотици, може би вече над 500 човека, които са вътре в Дискорда, които се занимават с онлайн търговия. Ще научите доста неща от нашия безплатен курс, който получавате влизайки в Дискорда. Ако имате нужда от по-сериозно обучение, разбира се, може да погледнете BrandBuild, където аз, Джо, Никола и всички наши приятели и хора, познати, които се занимават с онлайн търговия, са влезнали и са показали какво правят те, как го правят, кои са добрите неща в тяхните бизнеси, които се получават, за да може да ги правите и вие. До следващото видео.